ми е много интересно, защото аз, знаеш, това занимавам с музика и ме е много интересно относно да. Music Idol. Едно конкретно нещо. Да. Наречено с твоето именце, но много откачено. От Айтос беше. А, Иван от Айтос. Копале. Верно, че правихте кастинг. Ама, брат, тия ги бяхте... Как? Просто сваля ви шапка, че съзирате момента за тия двамата. Да, ти ги сваляш под общ знаменател, ама те не трябва да са под общ знаменател. Не са под общ знаменател. Да, защото да Иван от Айтос... Че... Добре, питай, аз не искам да кажа, че въпрос. Вие грабвате момента по много правилен начин. Усещате и ухващате. Завиждам ви. Откровенно тогава... и неблагородно. Завиждам ви, честно ти казвам, копале, яд мен на вас. Това си беше музикален формат, където да. Таланта беше на първо място. Това, че има Иван, една втора линия с двамата... Мой малък Ханчо, как бяха? Мустафа беше единия, да. Другия забравя как беше. Те бяха много готини, много често тръгаха се бият. Ето това беше велико. Влезе в жарко, другия прави така. А, верно! Йоле му учи така. Ой, ще излава, че той вика, аз съм готов. Извадиш на лайт. Да. Кобра тия бяха гиганти. Жестоки бяха, да. Брат, това е едно. Това и Вале и Моро. Ти, значи, чакаме да ги... Значи ние... Обожавам неща все пак не светват червени лампи, защото чакаме да ги пуснем за гласуване. Обаче си говорихме и кам. Сценаристите тогава ни обещаха да ги пуснем и тях наравно гласуваш за певеца и за тях. Викам, пичове, абсурдно, дайте да не бъркаме жанра. Това е музикален формат. Да. При нас има турботалантливи хора в момента. От Македония. Шапка ще се подиграеме. Второ, това беше на Андрей идея, гениална идея. Да. Вика, ще направим... Ще разкажи за Македония. Ще стигнем до там. Да, кажи ми за тия двамата, брат. И, и викам, те са една... странична история, която е забавна и от време на време ще я пускаме, за да може хората да се смеят. Точно, но ние сме един жанр на едно, на едно предане. Първо, затова, освен това, като разберат фрименто, какви неща правиме, ще дойдат и ще бият по главите. Аз това ще ги питам. Просто това ти послеши у Мустафа и този другия на гласуване, те ще спечелят, нали? Да, това е това. Защото идиоти като ваши студенти ще гласуват за тия, за да видят какво ще стане. Аз съм такъв. Знам. Така че те бяха просто една странична сайдкик такава история, която от време на време да разсмива хората. По-скоро с добро чувство, мисля, че към тях беше. А пък да, Иван... Имахте Иван, Майкъл Джексон на Красайта. Майкъл Джексон на Красайта. Най-яките епизоди са първите кастинги на Music Idol. Да, брат, е факт. Estacada Magic. Какво ще изпеете? Estacada Magic. Estacada Magic. Estacada Magic. На коя група? На Queen? Estacada Magic? Може ли? И той почва. Готово. Да. Estacada Magic. Estacada Magic. И ние сме... Ама има някакви неща, които ти не можеш да си ги... Кумале, как? Защо? Представя си... Ти разиш Estacada Magic. Това може... И от тогава си носа на телефона винаги. Те всички са напикават с някак. И от тогава винаги си имам на телефона си запиша нещо. Няма нищо по-смешно от това, което трябва, или по-тъжно, за съжаление, от това, което трябва на живот мога да ти предложи. Да. И до ден днешен, като гледам готин филм и на някоя сцена се напикава смях, да, аз съм сигурен, че сценаристите на английски, американски или който ще да е филм, да. Те това са го видяли под някаква форма в... Някъде го е реалити. Не, в живота, да, в живота. Да, в някаква житейска ситуация и са някой гений се сетил леко да го опакова и да го пише. Защото Estacada Magic, има ли сценарист да го измисли? Estacada Magic. А то, що се е случило с Estacada Magic, значи взимаш това и налагаш тази матрица на други ситуации и виждаш, че то, живота както мога да те шашне, така друго не мога да те шашне. Кобале, някой път си викам, брат, трябва да направим фалшив кастинг за Music Idol, само за да съберем такива и да ги пускаме из интернет. Фалшив кастинг, ама да го подготвим всичко. Кенли, знаеш колко милиона гледания има в YouTube? Брат, това, що Мара Кери... Чай да проверим, чай да не говоря глупости, сега пишеме Кенли. Не, той ще го намери. Не, той не мога да намери нищо. Да, ви има Кенли. Щом го пуснаха на Марая Кери в едно френско предаване. Марая Кери го видя, бе, давай, аз бях такъв. Марая Кери гледа Кенли. Имахме един жесток приятел, Ясен Драков, той до ден днешен е кореспондент или на Нова или на BTV, не знам, ще излъжа. Фана на американски айдъл финалите, той пич в Америка. Да. И спира Стив Мартин. И вика, ние сме от... Music Idol България и Стив Мартин сега свърши. А от Чехословакия къде е човека, прощай? И това пиш му се разсърдил. Викам, бе, ти лук ли си това Стив Мартин дремо на газа за България? Той ако съм не е бала, бра. Ако да. Той не си направи етап, кой да си направи? 9,9 милиона. 2 милиона показвания. 9,1 милиона показвания. 300... Не, откажи се, тук е сумирано, копале. 103 милиона. А, е. По едно левче да бехме взимали. Не, бе, глупо си. Виж какъв съм нагъл. По една стинка да бехме взимали. Да, пак окей.
103 милиона кенли. Ако измиш 103 милиона, добре не? Не. Гагнам стайл е 10 пъти повече. Купе! 103 милиона. Е, не е лошо. Братле, няма забравя даже, когато дойде якудзата. Кнап соптена в теке, тутен мандука. Ало, веричимш. Да. И вика, и вика и на Дони. И Дони тогава ще го бие. Да? Дони го изфърши, ще го набие. Точно така. И вика да. На Дони. Ма не, не, ти тук сега спреш, ама... А ние стоим и си казвам... Ако имам музика, а ти ще ги направим да изтръпнат хиляди хора. Да. А Дони е... Ние сме приятели с Дони, много хубави да. Истории имаме заедно и Дони, е, той си вие пее уморени крила, но не, не. Ще го фани, ако снима го бие, знаеш колко. Не мога да го имаме. Бай, че един е Дони, а другия е якудзата. Няма якудзата. Да, няма, не, не мога да го спасим. Два месеца по-късно, да. Якудзата почука на моята врата за песен. Да. Не мога ти опиша копа. Как, велико, чука, как да, измък, да се измъкна от това. Видехме се тук в квартала в едно кафе, аз чуда какво да му кажа, то вика, да. Това с толкова канап соптена в таки и той ми вика, то аз съм много подготвен, гледай са. И почва така. Извади някакъв, как е писал на цигански, не знам. Обаче като почна, шукар бори кармангел, да. Всичките ти. Викам, копале, ти... И първо му викам, дай вида първо на какъв език си го написал. Викам, как си го написал? С 300 зора му отказах песената. Та, този Иван Ангелов беше изключително талантливо момче. Просто виеш артистичен човек, който пее като звяр. Да, така е. Обаче нещо изкрези, нещо просто виж колко странно, някакви хора изведнъж хем почнаха да го разпознават по улицата, да, някакъв огромен екип, значи тия хора за 3 минути са супер звезди, ти представиш тия огромна част от тях, почти никога повече това не им се случва. Да. Цялата телевизия ти е за гърба, Дони беше събрал заедно с Ясен Велчев най-великите музиканти, да. 10-15 човека бенд. И работят с теб музикални педагози. Брат, най-великите това... работи да. Етиен Леви да. С тебе, да. Само за тебе и някакви от тях имаше много умни, които бяха много готини, искаха да си репетират с него, да се разпяват с него и показаха един респект към всички нас, защото вижда какво им даваме. Да. Другите обаче, и особено Иван Ангелов, те изкрезих. Той почва да не спи, почва да ходи по купони. Да, повярва си за... Виждаш един човек, който погледа му се променя за 2-3 седмици. И това почва да му пречи и на пеенето. Ако да. Той е крейзи, ние не сме предаване за морал. Въобще не ни интересува. Ако да. Си пее парчето велико, да жив и здрав. Решата, да. В един момент обаче той почва много лошо да... спъва целият процес, започва да демотивира останалите участници. А пък хората ни напипаха, че сме безсилни пред правилата на предаването, защото те като гласуват за него, ние сме чао. И вече като един-двама тантливи отпаднаха на неговия фон, разбира се, ги наиграхме, като направихме един специален лайф. Точно така. И казахме, вълта, който иска да остане Иван Ангелов да гласува, а който иска да си тръгне, също да гласува. И да. Тогава добродушният български народ с 90 на 10 го изгони. Той беше дошъл до тук. Да. Историята е много интересна, защото той е приятел на Тео, който беше на финал с Невена предишната година. Ага. И той беше на финала с един плакат. Да бе, готино момче. Тео номер едно. Не бе, готино момче. Година той отива много в мюзикал. Готино, и също така той е съквартирант на Тео. И е такъв Тео успява в мюзикал, той се явява до година. Изобщо много хубава история. Той пееше като звяр, бе. Пееше в един момент, да. Описва да пее. Това и вика, аз удара опера. Викаме, гледай си работа. Пее опера вълшебно. Да. И до степен, че сега приема някои музикални педагози и казват, това не е точно как си трябва, обаче дреме ти като цялата зала на крака и, да. И е вау, какво ти пука, дали? Да. Но просто много бързо си повярва. Е, това е много странно. Това е много странно, бе. Защо изведнъж си вярваш отгоре? То по принцип не е хубаво никога да се самозабравиш, не знам, ама па, темпа като си скъсан да се самозабравиш, още по-тъпо. Да, ще кажеш, че той дошла само слава, пари още не са ушли. Къде излиташ, къде отиваш? И такъв разправя на фънки, оня дебелия, там и аз бях такъв. Не, побърка се той, да, много странно. Любопитно ме как се справите с тази ситуация, ти ми обясни много добре, това беше ясно. И ни седнахме да помислим какво да направим. Ама той според мен, знаеш какво си е казал? Казахме извънреден лайф. Да. С хора, които го защитават, защото въпреки, че е крейзи, е страшно талантлив. С хора, които казват, че все пак това вече е прекалено. Да. Пускаш видеа от качествените моменти, пускаш видеа от просташките моменти. Да, решавайте. И решавайте. И хората гласуваха. И общо взето, знаеш, що не ни сърдат масово? А масово не ни се сърдат. И, с изключение на умните и красивите, другите не ни хейтат, а ни харесват. Викаш те са, да. И умните и красивите просто, да. Умните и красивите са. Трябва по-често. Защото правим всичко открито. Да, брат. Няма схеми, няма задкулисие. Така не всичко правиш за хората, правиш го пред хората. Кажеш си истината. Да. Като пиеш, като работиш, като четеш книжки. И те горе-долу те познават и ти вярват, защото вие, че си открит. И по тази схема направихме това. Има ли според тебе вариант, защото според мен го имаше още тогава? Аз бях такъв,
той си позволява да го прави това, защото знае, че тези двамата са откриватели и създатели на Боби. И аз бях такъв, този просто е музикалния Боби Турбото. Ама, дори не ми е минало през главата, честно казвам. И си викам, ама, той най-вероятно е го Боби прави, защото Боби Турбото мина... беше една детска работа с един изключително талантлив артист, Борислав Захарев, който ако не да. Се играе в армията, не знам къде. Знам. А в Сълзат, не знам къде играе.